Ох, тревата е превзела двора, направо не знам какво да правя. Страшно много трева. Къщичката е потънала в трева, направо джунгла. Нито маста се вижда, нито чешмичката. Тук виждам нещо като коприва, но май не е коприва. Тя няма как да е коприва. Мама като една гъбка тук сред тревата се опитва да отключи. Не знам как ще се справя с тая трева. Повече от месец не съм идвала на къщичката. Поради ред причини, документации и куп други неща, и грипа, и 100 други неща. Но май ще ми трябва помощ за тая трева. Няма как да се справя сама. Абсурд. Ето и голямата трева, виждате ли? Половин метър. Малко снимки. Тук вече е малко окосено. Ето тук момчето коси. Един много мил съсед и той дойде да се пробва, ма нещо му се развали машината. Е така. Почти окосено. Е тук паркинга пред къщата е окосен. Половин метър трева. Огромна трева. Ето на къщичката сме. След доста дълго време. Едно момченце тук от селото ми окоси. Супер се справи с всичко. Много беше голяма тревата. Тревата беше над метър, почти метър. Над половин метър беше станала. И само за 2 дни е изсъхнала като слама. Това ако имахме животни, щяха да си хапват. Ама не, те животните не ядат такава изкласена трева. Ми беше казал един друг познат. Ами това е. Много, много, много трева. Сега трябва да видим дали ще го изравняваме двора или просто ще го оставим така и ще се... Или периодично ще се коси, веднъж в месеца ще се коси, или ще го пръскам с нещо, защото аз просто нямам физическата възможност, не мога да идвам и да се грижа за тая трева. Мале, къща е бишка, изцапана от всякъде. Нахвърляна, тая трева навсякъде е летяла. А това ще го изчистим. Още малко като поизсъхне. Тук не е съвсем изчистена. Там имаме един посетител. Една църна маца. Черна котка. Като на мама. Чернилката Шушончо. Я да видим. Съседите ми казаха, че прасковките са цъфтяли. По-миналата седмичка. Аз нямаше как да ги видя. Изкарах гадния грип. Ау, това е ароният. Вижте. Не, това не е ароният. Това е или ароният, или касис. Вижте го. Каква красота. Разкош. Как хубаво цвети това храстче. А второто го няма. То беше тук, ама го няма. Иначе в другия двор е доста голяма тревата. Тя така беше и при мен. Мама се крие. Ето я кухнята. И това са реалните цветове. Вижте. Не е зле. Евкалипт и капучино мока. Много хубави цветове. Махнахме тия дни фолиото с една приятелка. И така, кухнята е добре. Да видим с градината и с тревата как ще се справяме. Защото
Там на места, където е полегнала, не е окосена. И ще трябва с малкия тримър да се пробвам да я кося. Отделно, вижте къде има трева. Навсякъде. Навсякъде и по первази. И тук, и по къщата. И е тук. И аз не искам да правя цокъл, ама май ще трябва нещо да помисля да направя. Защото не е окей така. Не знам какво ще измисля. Или просто да боядисам една лента 40 см в тъмно сиво или черно. Да не личи много мръсотията. А това сега, ако го измия, дали ще се оправи? Дали ще може да се измие с маркуча, с вода? Или трябва водоструйка? Как мислите? Ще стане ли с маркуч? Или трябва водоструйка?